Здравейте, здравейте, добре дошли в моето студио, където започва поредния брой на следващият моля. Днес е 3 март, национален празник, така че честит празник. Както забелязвате, имаме ново студио, имаме нови стени, нямаме платформи, мирише на хубаво, на чисто. Имаме си обаче един стар полилей. Моля, аплодисменти за маестро и кибаната. Чичко ви башар, на шегите цар, далеко пари, с персонажите си той върви. Учителка Джудже, при нас е въвница, шоуто не спира да тече, сфера завърти, свитък за луни, шампионата ни, следващия моля ще си ти. Екибана, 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 ти доказа, че си страхотен професионалист, направи и постигна невъзможното, измисли още по-тъпа песен от предишната, браво. И я сбърка на всичкото отгоре, както ти е новичка така. Нищо, няма да те тормоза. Само че се чуда къде са Тамара и Славена. Генерални репетиции ще правим после. Къде са Тамара и Славена? Аз първо, извиняйте, може ли да спрем? Вито, защо нямам асистентки? Къде са Тамара и Славена? Вито! Те са повишени вече, не са асистентки. И аз как ще работя без асистенти? Ще се оправя някакси. Не, няма се оправя някакси. Просто ще намеря нов асистент. Всеки път ще си избирам нов асистент от публиката. Ти-ни-ни-ни-ни. Така, да видим кой ще си изберем. Не потривай доволно ръце, няма да си ти. Всичко се разгуби. Едно, две, три. Работи ли? Едно, две, три. Как гледа? Отбягват ми погледа. Да видим. А, жена с шапчица. Здрасти. Здрасти. Вземи микрофона. Мерси. Искаш ли си ми асистентка, яла? Моля, аплодисменти за моята асистентка! Ей, че си симпатична. Ти трябва да говориш на микрофона, защото аз си ми имам микрофон. Можеш ли да говориш? Я да видя само тази шапчица. Я, причаш на аз съм джудженце в горичка. Толкова хубаво. Искаш ли си ми асистентка? Да, разбира се. Значи трябва да се разберем две неща. Първо, няма ти целувам ръка. Защото, защото утре може да се падне мъж. И второ, това работа да измислим. Яй, дайте един тефтер, дайте един тефтер. Имаме ли тефтер отзад? А, Нати. Моята любов, Нати. Нати, ето ти. Ето ти това тефтерче. Така, сега от тук нататък заставаш при нашите участници и с химикалчицата в тефтерчето започваш да записваш всичко какво се случва по време на предаването. Кой избъркал, кой объркал, кой... И така, че като дойде време за рекламите, аз ще те препитвам. И ти ще трябва да ми четеш. Интересничко ли ти е? Да. Айде, давай тогава сега. Давай. Давайте. Какво трябва да направя сега? Председели се малко. Еми, да ми отвориш сферата. Да тя няма как да се отвори с... сама. Ще трябва да ми отвориш сферата. Добре. Айде, 3-4 да видим как ще отвориш. Ухо! И така. Как се казваш първо? Мария. Мария, много добре ти отива. Така, така можеш да ходиш до пазара спокойно с тефтерче, да си запишеш и така вече можеш да си тръгваш спокойно към опашката, да закараш ето това там. Добре. Нашето предаване явно влиза в критическата, държи се странно. И така, ние сме готови да започнем. Имаме си свитъци. А, момент, момент, момент. При да започне с свитъците, тук между нас се намира един човек, който ще го поздравя като здравейте, господин Димитров. Здравейте. Така, той изглежда сериозен, защото е нашия нотариус. А той е тук, за да задоволим желанията на едно предаване, наречени господари на ефира, които си мислиха, че ние тук крадем, имаме ни тайни свитъци, взимаме ни свитъци от тук и нещо ги подменям. И така, той е проверил свитъците, затегнал е сферата. Играта може ли да започва? Може да започва. Чува на лица всички предпоставки започва. Моля аплодисменти за господин Димитров. И така, ние сме готови да започваме първият моля! Здравейте. Здравейте, Валентина! Как сте? Благодаря, добре. Колко ми е радостно да ви видя. Да. Валентина, с какво се занимавате вие? С реклама. Какво правите като реклама? Продавате реклама, купувате реклама? Не, или... изработвам в областта на печата. А, изработвате печатни реклами. Да. Валентина, готова ли си да спечелиш 222 000 лева? Е, готова съм. Значете на жена ли си? Не знам, ще видим. Въпрос на късмет. Много въпрос на късмет. И да. Така, започваме да играем. Валентина. Влизаме в час с господица Вики. Днеска при нас винаги си е празник. Ще видим, но днес конкретно си е национален празник. Здравейте, учени!
Господи, нали е новичко, така да опипам я в почвата. Честит ви 3 март, милички мои. Много, честит празник, много, честит са ми любими днес, толкова съм щастлива. Ще ми извиняваш малко, останах без гласа, ама това е вчера от родителската среща. Най-много теб те оплювах, между другото. Мен? Е, защо да. Мен? Какво общо аз съм имал? Ти си най-непослушен. Първи номер кой е? А, ето, първи номер, ти си дежурна днес. Ами така и така си тук до мене да те изпитам, миличка. Знаеш ли какво е станало на 3 март 1878 година? Нищо, че не си била родена тогава. Какво сме Кой договор е подписан тогава? Фанският мирен договор. Е, това се казва, е, бе. Е, това се казва. Е, такива ученици обичам. Е, такива ученици обичам. Браво, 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 да не ме чуя Славена. Я да. Сядай, бе. Извинявай, извинявай. Не мога да се надвиквам, нямам глас. Извинявай. Две шестици по история, че даже една и по биология, защото чак, съм възхитена. Чак, момент, защо по биология? Възхитена съм. След малко по инерция на тебе и една по физкултура ще ти фрасна. Добре. Що си много атлетичен, нали? Престани да се подиграваш с мен пред хората, моля те. Давай към въпроса сега. Извинявай. Към въпроса? Нещо нямаш ли да ме питаш? Тебе имам да те питам нещо. Извинявай, само те питам. Благодаря, това, че наистина се чуих какво е сценария. Това. Толкова ли е зле положението, че започва някакви хартишки да си връзваш на синджирче? Да, рахао, зле е положението. Все пак моето учителска заплата не е като твоята. Е. Нали? Аз това тук е отговорчето на моето... Е, не обърнахме внимание... Нищо нямам аз. На? Валентина. Валентина. Даже и Косми нямам. Сега ще обърнем внимание. Въпросът ми е... Сан-Стефанският мирен договор очертава границите на днешна България. Вярно или невярно е това твърдение? Вярно или невярно? Вярно. Вярно, казвам. Я ми се действай. Как ще вярно е? Ох, Сан-Стефанска България е включвала почти цяла днешна Македония. Южната ни граница се е спускала до Солунския залив. Заобикаляла е Солун и е излизала до Бяло море. Обхващала е Орфанския залив. Той се намира между Халкидики и Кушница. Точно там, именно. Това какво означава? Валентина, Валентина, грешен отговор, двойка. И за вас две двойки по история. Сега и една по биология, че една по химия. А поисмете за господица Вики, а поисмете за господица Валентина, която толкова търпеливо изчака. Благодаря ти за участието. И така ние продължаваме с следващия, моля. Марин, здрасти. Заповядай. Как си, Марин? Добре. Какво се занимаваш? Ми, безработен съм. А с каква диплома си? Това е важно. Ми, монтьор. Ще ни монтираш ли няколко верни отговора да изтеглиш един свитък? Ми, ще се пробваме. Добре, айде, дай, щом се пробваме, дай да почваме. И така, твоята първа категория е да сменим чипа. Първи въпрос. Кой богаташ загуби 9 хода от световния шампион по шах Магнус Карлсен в телевизионно шоу? Марк Зукербърг или Бил Гейтс? Кой богаташ загуби? Бил Гейтс? Да. Верен отговор, верен отговор. Втори въпрос. Какво дава името на езика за програмиране Java? Сорт кафе или изчезнало растение? Изчезнало растение. Изчезнало растение. Си ли пил? Дай едно кафе Java. Грешка, грешка, сорт кафе. И така, трети въпрос. Коя българска певица е искала да учи софтуерно инженерство, но била приета в музикалната академия? Михайла Филева или Маги Джанаварова? Михайла Филева. Михайла Филева? Да. Верен отговор! И така, още един въпрос. Ако го отговориш, теглиш свитък. През какъв процес премина България, спирайки аналоговия сигнал на ефирните телевизии? Цифропробация или цифровизация? Цифровизация. Малинко, малинко, верен отговор, теглиш свитък! Мария, пишеш ли си там внимателно? Мария си пише внимателно, да видим какво ще ни е написала. Ти можеш ли да пишеш, бе, Мария? По принцип, радвам се. И какъв хубав загадъчен глас на този микрофон. И така. Благодаря. Да видим. Мария, ява за малко. Водиш ли си записките? Казахме, не? Водиш. Би ли ни обявила, че след рекламите ще ни кажеш какво си записала в тази тетрадчица, нали така? Разбира се, ще ви обявя. Ама след кое? Е, след рекламите, разбира се. Ама по-силно, след рекламите по... След рекламите по TV7 ще ви обявя какво съм си записала тук. Браво! Ето ни след рекламите. Малин е тук. Който си тегли свитък,
Мария, какво пише там в тефтера? Какво си записал до този момент? Записвам си имената на участниците. Как успя да измислиш? Трябва да измисляш някакви по-такива готни неща. Бащар си глътна корема, нещо тук е такава. Ами записала съм. Направи три лапеса, екибана обърка песента. Може да се по-концентрирай се малко. Обявихме нотариус. Много нови. Записала съм го и как? И така, Малин, колко пари мислиш, че има тука? Не знам. Малин, който има 8000 лева! И така, 8000 лева. Можеш да се преместиш на стола на шампиона и можеш да продължиш да играеш. Какво избираш? Играеш. Да. Малин, откъде каза, че си? Шумен. Шумен, не си казал, но мен ми каза, затова го правим така пред хората, нали? Добре. И така, Малин от Шумен, който има 8000 лева, продължава да играе. Да видим твоята следваща категория. Честит 3 март! Това е твоята категория. Това е първи въпрос. Градчето Сан Стефанов, което на днешната дата е подписан мирния договор, днес е квартал на Истанбул или Будапешта? Будапешта. Будапешта, дрън-дрън. Всички знаят, че Истанбул. Малине, грешка. Нямаш право повече на грешка. Втори въпрос. Къде другаде, освен на Балканския полуостров, воюват Русия и Турция по време на освободителната война през 1877-78 година? В Кавказ или на Кримския полуостров? Кримския полуостров. Кримския полуостров. Шумен, близо ли е до Крим? Не знам. Там ще ти се види сега, защото това е твоята втора грешка. В Кавказ. Малине, беше ми приятно. Започна добре. Бъди здрав. Следващия, моля. Здравейте, Петър. Заповядайте. Знаете ли този въпрос? Знаете ли отговора на този въпрос? Да, разбира се. Разбира се, нали? В Кавказ. В Кавказ, в гърба на турската армия, влиза руска армия. Е, че хубаво. Виждате ли колко е приятно с четен човек да играем? Благодаря. Нищо, нищо, Малине. Не говоря нищо лошо за тебе след гърба ти. И така, Петър, откъде идвате? От София. От София сте, с какво се занимавате? Инженер съм в един институт в БАН. О, умен човек, толкова е приятно. Е, благодаря, но не дайте така. Сега ще ви тестам. Задължаващо е. Готови ли сте да играете? Да, разбира се. И така да видим вашата първа категория. Тя е зоопарк. И така, сега, специално за теб ще танцува Алина. Къде е Алина? Алина, тук ли си? Хората си мисля, че съм луд и викам някаква жена, която не съществува. Алина е нашата танцьорка, която ще ви забавлява, когато аз не мога да танцувам нещо много интересно. Ето, имаме си и танцьорка. Петър, стига, да. Така, благодаря. Почти удар Петър, под кръста. Почти удар под кръста, нали? Петър, разсеяхме се добре. И така, твоята първа категория е зоопарк. Твоя първи въпрос е... Къде ражда женският хипопотам? На сушата или под водата? На сушата. Под водата. Грешка. Добре. И така, нямаш право повече на грешка. Петре, моля те. Втори въпрос. Къде живее рибата анабас, която умее да пълзи по сушата? Азия или Африка? Азия. Тази риба има специален орган в главата, който ѝ позволява за известно време да диша атмосферния въздух между 6 и 8 часа и издържа на суша. Азия е верен отговор. Следващ въпрос. Средно по колко часа на ден спи коалата? 10 или 20? 20. Верен отговор. Налучкахте ли? Да. И така и аз щях да налучках. Изглежда поспалива. Като славенка. Е, как ми липсва славена. И така. Следващ въпрос. Разпознават ли кучетата водачи цветовете на светофара? Не. Да или не? Не. Кучетата са далтонисти и така. Верен отговор, три верни отговора. Петър тегли своя първи свитък. Заповядайте. Благодаря. 500 лева. Продължаваме. Продължаваме, нали? И така ние продължаваме да играем. Какво се случва? Пак някой ненормален играч идва. Какво става? А, Славена! Знаех, че ще дойде към майко! Хвърля леки парчета. Какво правиш, Славена? Какво е това?
Башенци. Извинявай, почнах се преценявам и без това. Къде си? Как си, бе, душичка? Добре ли си? Е, как къде съм, баше? До печката. Нали съм готвачка? И то най-добрата готвачка. Готвачка? Цял ден бия, месия, бия го в масата. И после, пак го бия в масата. Браво, добре, добре. Ей, сега, не си да биеш повече, не мога го изметеме. Ще ти направя една пица Маргарита. Чай, Славейка, каква Маргарита ти даш, нямаш доматки? Е, баше, верно, ами бяха в главата. Ето, още ми е в главата. Баше, нищо, аз ще ти я направя, ти не се Майко, съвсем изтрещяла нашата Славенка, добре. Баше, спокойно, да е спокойно сега. Не, да, я да се на Чичо Петър, зарезай. Бързо, 10 супени лъжици вода да се успокоиш. Ела, да, 10 супени, аз нямаше, бягам просто от тебе. 10 супени лъжички. Моля ти се, ето. Жоре, не 9.5, 10 ти казах. Добре, става. Айде, Славенка, добре, много е хубаво. Това трябва да го изпия. Ти се успокой, аз ще си направя пицата вкъщи, като не искаш. Полях се. Славена, извинявай, предполагам, че някакъв въпрос ще задаваш, миличка. Чакай малко, че си. Имаш малко бършенце. Ето. Да не помисля, че някакви други неща правиш. Така нещо имате, сте се изцапал. И така. Моите въпроси, естествено, е кулинарно. Французите наричат домата ябълка на любовта. Как обаче го наричат италианците? Червена перла или златна ябълка? Червена перла. Италианската дума за домат е помодоро, което означава именно златна ябълка. Петре, толкова ми беше симпатичен и сега трябва да си ходиш. Баше? Да. Оставих си в хлорната включена. На 4. Ох, добре, хайде, тръгвай. Тръгвай и пращай всеки път някакъв чистач тук да почисти, ако може. Благодаря ти, Стейдж. Може ли да вземеш и тази водица, че тук е тя? И това какво означава? Петър, това означава грешка и ти си тръгваш. Беше ми много приятно. И на мен. Бъди здрав. Който иска си избереш, на там може да си тръгнеш. Следващия, моля. Давай, Краси. Здрасти. Краси, доста гаменска фанелка имаш. Като дете гаменче ли си бил? Гаменче. О, Левски. Левски ли пише? Да. О, това е за нашия продуцент. Поздрав, нали така? Ники Николов, поздрав! Само за какво? Специален за него. Краси, с какво занимаваш? Сега без работа. Иначе в почивното време биеш чурбари. Не. Не, ами не така звучи. Това за биенето съм против. Против си? Абсолютно. Не бе, да ги бием на футбол. Ти пак ли нещо да си помисли? Другото, то си е резон. А, добре. Краси, готов ли си да играеш? И така да видим твоята първа категория. Мима ли? Четирите стихии. Това е твоята категория. Четирите стихии. Това е една от стихиите. И така, първи въпрос. Какво е незаконно в романа 451 градуса по Фаренхайт и бива изгорено от пожарникарите? Обувките или книгите? Мисля, че обувките. Мислиш, ама са книгите. При тази температура равна 233 градуса по Целзий, хартията се самозапалва. И така, втори въпрос. Нямаш право повече на грешка, Краси. По изчисления от 2013 година въздухът в София е един от най-мръсните в Европа или най-мръсният в света? Най-мръсните в Европа. Един от най-мръсните в Европа. Верен отговор. Заедно с Полша сме водачи по лош въздух в Европа. Да сме живи и здрави, дишайте спокойно българския въздух. И така, следващ въпрос. Какво се добавя във водата, когато се варят яйца, за да не се напукат? Сол или лимонов сок? Сол. Сол, верен отговор. Коя зодия е земна според деленето на четирите стихии? Водолей или телец? Телец. Верен отговор! И така, три верни отговора. Краси, тегли своя свитък. $6,000! Краси, 6000 лева! Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? За шоуто сме тук, играем. За шоуто, Краси, за шоуто. Продължаваме нататък с следващата категория. Да видим. Извинявай, кой си ти? Ти си Дългуч! Имаш писмо от брат ми Гено Лакоста. Брат ти? Да. А ти кой си? Аз съм дяволчето Фют. Дяволчето Фют?
Да. Това от Зръчо ли го спечели? Макар че един приятел писал в Google дяволчето бастун. Извинявайте, защо плащаме на охраната изобщо като пускат дяволчета в Ют в нашето студио? Да видим какво ни е пратил дяволчето. Абе, наркотици ли взимаш ти, бе? Не. Така, скъпи дългуч, това съм аз, Гено Лакоста. Искам да знаеш, че напускам и отивам да работя при кралицата. Не се разстройвай, срамно е, а изглеждаш тъпо като плачеш. За да не ти е самото, ти пращам моя по-красив брат-близнак. Тоест аз! Дяволчето Фют, не мисля само за теб, а и за мен, защото не знам колко време ще ми минават магарите при кралицата, да се подсигурявам, че някой ден мога да се върна. Затова искам да се разделим с добри чувства. Брат ми е малко по-штур от мен, но съм сигурен, че ще го понесеш добре. Собич, Гено Лакоста. Е, тъмън, той си беше и без това достатъчно луд, сега ти си бил малко по-луд, това много наистина ме успокоява. Довиждане, пак ще се видим! Затова ли дойде? И е на черепчета! Благодаря ти. Той затова ли дойде да му чета тъпото писмо от брат му? И така, Краси, продължаваме нататък. Твоята следваща категория е времето е в нас и ние сме в него. Първи въпрос. Какво се случва преди 1000 години? Умира цар Самуил или битката при Ахелой? Битката при Ахелой. Не, грешка. Умира цар Самуил. Битката при Ахелой се състои през 917 година, когато българските войски, водени от цар Симеон I Велики, нанасят съкрушителен удар на византийската армия. И така, следващ въпрос. Какво се случва преди 1200 години? Ражда се Стефан Стамболов или умира хан Крум? Умира хан Крум. Верен отговор. Следващ въпрос. Преди 190 години е издаден Рибният буквар или Романът под игото? Романа под игото. Романа под игото. Романа под игото е от 1894. Красиво, късно. Чао. Шоуто беше приятно. Благодаря ти и ние продължаваме нататък с следващия, моля. Спас, заповядай. Леко. Това е тук. Спас. Да. С какво занимаваш, Спас? Сферата на услугите. Е, какви услуги, бе, Спас? В травна агенция работа. Оу, благодаря. Пази Боже. Благодаря. Живи и здрави. Да, много ми, ама така... Ей, викаш, да не го виждате за човек отблизо, нали? Твоята категория е... О, специално за теб идваме Тисио. Той е искан от всички европейски отбори за чистак и за подавач на топки. Метисио, чакай. Ей, батенце, какво има, бе? Хулигани ли те биха, бе? Кой е, батенце, бе? Кажи, бе. Доктор, добре е тук. Не мога да говоря, бе. Какво имаме, батенце? За какво? Ти си като мен е главен. На какво приличаш? Защо? Какво стана? Биха ли те нямаше? Кой ме? Тренера, бате. Тренера ли? Извинявай, тренера... За какво те би? С лекалнията. Е, за какво го направи това? Той ти казва, аха, ти не си му изпълнявал желанията, така ли? Слушай ме, бе! Да. Ще ти пра стана, ти изръвна, бе! Слушай ме! Та пак такъв. Добре, чай са, тренер... Тренер за какво цели? Ти не му изпълняваш указания. Той ти викаше да бегаш по левия фланг, ти бегаш по десния фланг, така ли? Ти па става розова, риза за лево няма да ми говориш. Той ми, слушай да. Добре, моля те, бъди, само те помоля, чай сега, бъди поне веднъж професионалист. Боли ли те? Добре, бъди професионалист, моля те, поне си задай въпроса на Спас. Просто си задай въпроса. Натискак жена му е това. Това ли? Натискак жена му? Това е. Ще бегам аз по левия фланг. А не съм луд. Давай въпроса. На 15 февруари 2003 година, след загуба от Арсенал за факъп, FA Cup. Менеджерът на Манчестър Юнайтед, сър Алекс Фергюсън, изритва, изнякъде попреплюва мама, изритва една бутонка в съвлекалнята и неволно сцепва веждата на кого? На Пол Сколт, Дейвид Бекъм или Димитър Бербатов? Айде кажа. Пол Сколт. Не. Минуле, бате! Ако не си бек фърлил бубувка, да щеш да те таковам. Бекъм е бесен на шотландския менеджер и също лято преминава в Реал Мадрид. И аз напускам за доктора и се изчакам отвън къде. Добре, айде беги Метисио, благодаря ти, Спас! Беше ми приятно! Чао, бъди здрав, внимай да се хлъзнеш! Следващия, моля!
Здрасти, Атанас, как си? Бива. Бива. Харесва ли ти нашата танцорка? Добре. Добре, нали? Спокойно, гаджет и е кикбусиор, няма никакъв проблем. И така, Насе, с какво занимаваш? Ами, работа и уча. Производство на лагеря. Производство на лагери? Да. Какво учиш? Екология. Тебе ти е подут за бъли? Не, не. А какво проси си подут така лекичко? Не, не. А, екология учиш? Да. Тя кажи екология. Екология? А не, говориш с затворени зъби много. Значи ли си препил или имаш забубол, едно от двете? Не, едното, едното. Не, едното, двете. Добре. А тази? И сега първи въпрос. Не ще ме разбираш как ти говоря. Така. Да. Езикът на тялото. Това е твоята тема. Езикът на тялото. Каква жена е езикът на тялото? И така, първи въпрос. Според психолозите, какво умеят да правят хората, които започват да се прозяват, когато видят друг да прави това? Да отстояват правата си или да се чувстват? Да се чувстват. Верен отговор, следваш въпрос. Увеличава ли се ръстът на човек, докато спи? Да? Да. Или не? Да. Да. Да ли каза? Да. Верен отговор, да! И така, докато спи човек пораства с 8 мм, но през деня губи тези милиметри, защото гравитацията води до притискане на гръбначните дискове. И така, следващ въпрос. Колко процента от информацията, която човек възприема от външния свят, се получава чрез зрението? 60% или 90%? 90. 90, верен отговор, 3 верни отговора. Атанас тегли твоя първи свитък. Да видим. $3000! Продължаваме. Продължаваме да играем. Добре, да видим твоята следваща категория. Клубове по интереси. Първи въпрос. Заради какво най-често финландците пътуват до естонската столица Талин през уикендите? Ефтин алкохол или лов на елени? Лов на елени. В Талин лов на елени. Ефтин алкохол, ефтин алкохол. И така, втори въпрос. С какво разполагат участниците в състезанията по спортно ориентиране? Телефон и въже или карта и компас? Карта и компас. Верен отговор. Какво кара кравите да дават повече мляко според множество изследвания? Съзрецаване на маслени картини или слушане на класическа музика? Слушане на класическа музика. Верен отговор. Следващ въпрос. Коя богата испанска област иска независимост от намиращ... Чакай да си довърша въпроса. Грешка, не говорихме за това. Лъжате бе, верен отговор, верен отговор. Ама чакай да си довърша въпроса, 3 верни отговора. Атанас, тегли свитък. И така, да видим, да видим, да видим, да видим, да видим. 6000 лева! И така, имаш 9000 лева. Ето и нашия първи временен шампион. Аплодисменти за Атанас. Заповядай, финисимато шампанско. Може да се базикаш доколкото можеш, нали, с затворена уста, разбира се, с нашата танцорка. Имай преди, че тя има черен колан. По какво? По какво имаш черен колан? Тайкуандо. Тайкуандо, не се майдап, има. Ще внимавам. И така, продължаваме нататъка с следващия, моля. Здрасти, Анатолий. Как си, Анатолий? Много добре. И така, имаме шампион. Атанас с 9000 лева, който е за метролог. Ще ги минем. Ще трябва да ги минем. Ще ги минем. Ще ги минем, давай. Е така, Анатолий, с какво занимаваш? Ресторантьорство. Ресторантьорство? Да. Това е толкова хубаво. Някой приятно ресторанче. Да, който... Не. Ще ни дадеш малко визина грачки, дома екипа да хапнем, да пинем. Естествено. Идва някой да ти чести рождения ден. Ти рожден ден ли имаш? Скоро не. Вау! Мерлина Миличката! На 87 години колко добре изглежда. Happy birthday. И това странно човечеце там. Хей! Здравей, Мерлин! Здравейте! Здравейте! Рожден ден, Смити! Объркан, мисля. Обърка, нали? И при мен го обърква. Обожар! Толкова се вълнувам. И аз. Тук знаеш как ме топти сърчице. Топти ли ти сърчицето? Да, но... Искаш ли да видиш? Да, искам. Аз всъщност не знам от коя страна е сърцето, така че ще гледам за ръце да видя. Чакай, не ми прескочи сърцето. Те същото. Малък, изчезвай тук. Айде, махни се, бе. Стига разсейва тук. Махни се тук. Вятър, бе. Стига разсейва, Мерлин. Не дай само духаш тук. Перфектно.
Здравей. Душа, разбрах, как се озова при нас? Вашето шоу е абсолютен хит. И е така страшно модерно. И си казах... Marilyn, baby... Твоето място е точно тук. Вау, точно тук ти е мястото. Така е, така е. Даже ако искаш, можеш да седнеш при мен някъде на стол. Стол ще бе заето. И така, Мерлин, предполагам, че някакво въпрос ще имаш, нали? Да, имам въпрос. Ами, дай да го задеш. Първо искам да разкажа една история. О. Слушай, слушайте внимателно историята. Тя е свързана с въпроса. И така... Извинявай, само за секунда. Башар, искам цялото внимание върху мен. Извинявай, Мерлин. И значи, слушай. Вчера с Роско бяхме в мол. Чакай, с кой отивате? Е, как кой? Роско. Роско. Кой е Роско? Е моя президент. И повече не ме прекъсвай. Извинявай, с Роско твоя президент. Вчера с Роско бяхме в мола и той си поръча кафе без захар. Аз си поръчах двойно кафе с захар. Той реши, че това е провокация. И каза, че го засенчвам, и се скарахме, и просто много се натъжих. И той после трябваше, но ти е купил нещо така. Купил ми е, да. Какво ти купи? Купи ми шалче. Шалченце? Да. И каква е връзката с въпроса? Сега точно това чакаме всички с тази прешение. Свети, слушай внимателно, нали? Да. В началото хипарската емблема е замислена като лого на британска кампания срещу какво? Срещу абортите или срещу ядрените оръжия? Абортите. Суити, защо така ме натъжи? Първо, наистина не намерих никаква връзка между историята и въпроса. Ма ти въобще не ме слушаш, Башар. Той едното без другото не може. И така, грешка срещу ядрените оръжия, Мерлин. Беше много приятно да ви видя в тази форма. Благодаря ви. Чао, моля, аплодисменти за нашата Мерлин. Анатолий, не го стигнахме, Наско, не го стигнахме. Добре. Бъди здрав, беше ми приятно. Следващия, моля. Здравей, баща. Здрасти. Михаил. Мишо. Да. Мишо, да не? Какво занимаваш? Работа. Сериозно, не? Изненада ме. Ето, имаме един работник в нашата държава, който наистина работи, а поисмете за Мишо! Мишо, какво работиш? Охрана. Охрана? На някой специален човек или някакво заведение? Нещо такова. Нещо такова, не смея да кажа, Михаил. Не. Като всяка охрана, много многословен. И така, Мишо, твоята първа категория е да ни е честито. И така, първи въпрос. На кого посвети първата си титла в професионалния тенис Цветана Пиронкова? На дядо си или на гачето си? На дядо си. Верен отговор. Дядо и Никола продава нивите си, за да спонсорира кариерата й. И така, втори въпрос. Къде наскоро откриха нов терминал на летище за милиарди, построено в бедняшки квартал? Ресифе, Бразилия или Мумбай, Индия? Ресифе. Грешка. Мумбай, Индия. Нямаш право повече на грешка, Мише. Следващ въпрос. Какво право придобиха българите в рамките на Европейския съюз след 1 януари 2014 година? Да пътуват безплатно или да работят свободно? Да пътуват безплатно. Как ще пътуват безплатно? Къде? Кой някъде пътува безплатно, бе, Мише? Къде пътуваш ти безплатно? Звикнал си безплатно ли да пътуваш? Не. От 1 януари каза, аре сега пичове от тута, аре всички безплатно. Кой къде иска? Ти, Тенерифе, Тунано и безплатно. Да работят свободно. Две грешки. Обърка се. Бъди здрав. Всичко най-хубаво. Беше ми приятно. Следващия, моля. Здравейте, Катя. Как така от бързина хората какви грешки правят, нали? 100% се сбърка от бързина. Случва се. Катя, с какво занимавате? Работя в банка. В банка? Да. Това е толкова хубаво. Давате заеми, кредити, туй, но има ли по цял ден шефа? А! Какво става? Да, ще дърдеш нови 2 милиона, защо не си ги раздавала? На 17% лихва. Има ли такова? Има. Горе-долу. Добре. Катя, твоята първа категория е манджа с грозде. И така, първи въпрос. Кой остров е поделен между две държави? Нова Гвинея или Крит?
Нова Гвинея. Верен отговор. Източната част на острова е Папуа Нова Гвинея, западната територия от Индонезия. Следващ въпрос. Какво проваля провеждането на първия кинофестивал в Кан през 1939 година? Втората световна война или силен ураган? Втората световна война. Верен отговор. Следващ въпрос. Коя е първата европейска държава въвела ДДС? Германия или Франция? Франция. Данъкът е рожба на шефа на френското НАП през 1954, което прави три верни отговора, Катя. Теглиш си свитък. Както забеляваш? Носко с 9000 лева, така че трябва да го постигнем. Нали, Насе? Кажи нещо така, звучно. Ай, какво да кажа? 4000 лева! Катя, 4000 лева. Така, това не ти стига, така че продължаваме нататък. Продължаваме, да. Внимание, последна тема. И така, вече нямаме последни 3 минути. Това е ново правило в нашата игра. Колко е хубаво, че си сменяме правилата, колко си искаме. Това означава, че това е твоята последна тема. От тази последна тема, понеже привършваме времето, зависи дали продължаваш, дали ще изтеглиш голям свитък, дали ще успееш и дали ще си нашия шампион. Катя, пожелавам ти успех. Благодаря. Твоята следваща категория е живот като на кино. Последна тема. Първи въпрос. В кой филм Анджелина Джоли кара Жигули? Неуловим или господин и госпожа Смит? Неуловим. Верен отговор. Следващ въпрос. Братия Люмиер осъществяват първата света кинопрожекция. Къде се случва това? В Париж или в Нью-Йорк? В Париж. Верен отговор. Коя холивудска звезда е бивш рапър? Марк Уолбърг или Джордж Клуни? Уолбърг. Уолбърг, три верни отговора. Катя, от този свитък зависи всичко. Виж колко пари има там. Има много свитъци, които те уреждат. Един свитък от 6000 лева нагоре, всичко те урежда. Дуел също? Да. Видим какво си изтегли ти. Е, не стигнаха, 3000 лева. И така твоите пари станаха 7, което не ти достига. Катя, беше ми приятно. На мен също. Бъди здрава, чудесен играч. Което означава, че ние си имаме Наско, който е нашият шампион на вечерта с 9000 лева. Насе, поради ти си нашият шампион. Към тези 9000 ти прибавяме още 10000 и сумата, за която ще се състезаваш, става 19000 лева. След рекламите обаче. Седи само за секунда. Мария, какво се случи до тук? Бързо ми кажи и обяви рекламите. Много интересна игра. Да, много интересна игра. Я да ви как пишеш. Доста грозно, да. Значи си добър човек по характер. Кажи сега. Благодаря. Имаме шампион. Дайте му шампанско, бе. Какво ти тази стенка? Абе, махти се от тук, бе, дявол. Ей, поне малкият дявол. И така, казвай. Много интересна игра, много готини участници. Аз не ти гледам бюста, искам да гледам тетрадката, да знаеш, защото така малко изглежда. Така, и кажи. И какво искаш да обявя рекламата сега? Ми, добре, ако можеш. Уважаеми зрители, рекламите по TV7 и след това Атанас. След рекламите за най-интересната част от нашата игра имаме Наско, който до този момент има 19000 лева и той е нашият шампион за вечерта. Наско, как се чувстваш? Добре. Готов ли си? Да. Трепери ли ти душичката? Малко. Ела ти потрепери там на този стол, заповядай. И така, Наско, 150 секунди, 21 въпроса ще ти задавам, ще ти подавам верният и грешен отговор. От теб си иска да ми даваш грешният отговор. Грешният отговор е верен отговор. Когато ти знам въпроса, ще искам от теб да отговориш веднага, моментално. Имаш право само на 2 секунди. Ако някъде се забавиш, маркираме го като грешка. Ако някъде сбъркаш, го маркираме пак като грешка и те връщам отново на първи въпрос. Ако тези 150 секунди не ти стигнат за тези 21 въпроса, продължаваме още 100 секунди, като ти губиш 9000 лева, които ти си спечелил и продължаваш да играеш за 10000 лева бонус, вече само за 100 секунди от въпроса, до който си достигнал. И така, готов ли си? Да. Начало. Сол или чубрица, кое е бяло? Чубрица. Буркан или чайник, какво имат полицейските коли?
Чайник. Постан или лозе, къде растат дини? Лозе. Куче или пиле, на кое се слага на шийник? Пиле. Маруля или маймуна, какво е шебекът? Маруля. Анорак или пордесю, какво носят туристите в планината? Анорак. Сол или чубрица, кое е бяло? Чубрица. Буркан или чайник, какво имат полицейските чайник. Коли? Бостан или лозе, къде растат лозе. Дини? Куче или пиле, на кое се пиле. Слага на шийник? Маруля или маймуна, какво е шебекът? Маруля. Анорак или пардесю, какво носят туристите? Бекярин или берберин, кой е браснар? Бекяра. Близнаци или седмаци, кои си приличат? Седмаци. Ласо или въдица, с какво се ловят бикове? Въдица. Лисица или вълка, кой е известен с пуковата си опашка? Вълка. Хвърчило или парашут, с кое се скача от самолет? Хвърчило. Сол или чубрица, кое е бяло? Чубрица. Буркан или чайник, какво имат полицейските коли? Чайник. Бостан или лозе, къде растат дини? Куче или пиле, на кое се слага на шийник? Маруля или маймуна, какво е шебекът? Маруля. Анорак или пардесю, какво носят туристите? Бекярин или берберин, кой е стар? Близнаци или седмаци, кои си приличат? Ласо или въдица, с какво се ловят бикове? Лисицата или вълка, кой е известен с пуковата си? Хвърчило или парашут, с кое се скача от самолет? Шийният О'Конър или Кейти Пери, коя е обръсната глава? Кейти Пери. Кораб или самолет, какво е катамаранът? Самолет. Нотите или стиховете, кое се пише на петолиния? Стихове. Инките или майите, от кого е построен Мачо Пикчо? Инките. На дъното. Сол или чубрица, кое е бяло? Буркан или чайник, какво имат полицейските коли? Бостан или лозе, къде растат дини? Лозе. Куче или пиле, на кое се слага на шийник? Маруля или маймуна, Маруля. Какво е шебекът? Анорак или пардесю, какво носят туристите? Бекярин или берберин? Близнаци или седмаци, кои се приличат? Ласо или въдица, с какво се ловят? Лисица или вълка, кой зовете? Хвърчило или парашут, с кое се скача от самолет? Шийният О'Конър или Кейти Пери, коя се обръсна глава? Пери. Кораб или самолет, какво е катамаранът? Нотите или стиховете? Сол или чубрица, кое чубрица. Е бяло? Буркан или чайник, какво има полицейските коли? Чайник. Бостан или лозе, къде растат дини? Куче или пиле, на кое се слага на шийник? Маруля или маймуна, какво е шепекът? Маруля. Анорак или пардесю, какво носят туристите? Бекярин или берберин? Близнаци или седмаци? Седмаци. Ласо или въдица, с какво се ловят бикове? Лисицата или вълка, кой е известен с хвърчило или парашут, с кое се скача от самолет? Хвърчило. Шийният О'Конър или Кейти Пери, коя се обръсна глава? Кораб или самолет, какво е катамаранът? Нотите или стиховете, кое се пише на петолиния? Инките или майите, от кого е построен? На дъното или в облаците, къде живее фантазьорът? И така, 15-ти въпрос влезе. 15-ти въпрос, започваме от 16-ти въпрос. Имаш още 100 секунди, концентрирай се, имаш да отговориш само на 6 въпроса. Отговаряш 6 въпроса, бързо, стегнато, готов ли си? Да. Начало. На дъното или в облаците, къде живее? Арфа или пиано, кой музикален инструмент има повече струни? Арфа. Плюс или минус, кое събираме в математиката? Минус. 27 и 28, колко са страните в Европейския съюз? 28. Сол или чубрица, кое е бяло? Чубрица. Буркан или чайник, какво имат полицейските коли? Бостан или лозе, къде растат дини? Бостан. Сол или чубрица, кое е бяло? Чубрица. Буркан или чайник, какво имат полицейските коли? Бостан или лозе, къде растат лозе. Дини? Куче или пиле, на кое се слага на шийник? Маруля или маймуна, какво е шепекът? Анорак или пардесю, какво носят туристите? Бекярин или берберин, кой е брастар? Близнаци или седмаци, кои си приличат? Ласо или въдица, с какво се ловят бикове? Въдица. Лисицата или вълка, кой е известен с пуковата си опашка, хвърчило или парашут, с кое се скача? Шийният О'Конър или Кейти Пери, кое се бръснат? Кораб или самолет, какво е катамаранът? Нотите или стиховете, кое се пишат на петолиния? Инките или майте, кое е построен? На дъното или в облаците, къде живеят? Арфа или пиано, кой музикален инструмент има повече струни? Арфа. Плюс или минус, кое се бираме? 27 или 28, колко са струните? До колене или до уши, до къде може да се влюби човек? До колене. Градинар или нестинар, кой ходи по жарава? Градинар. Браво! Браво! 3300 лева, успя да ги избуташ. 3300 лева аплодисменти за Наско, който успя. И така, имаше малко притеснение при тебе, от притеснение правеше грешките. Имаме и една утешителна награда, ще си я видиш вкъщи. Заповядай, аплодисменти за магиосниците, принцовете и принцесите в нашият екип. Бъдете здрави, не забравяйте да ни гледате и утре. Точно в 19.30, точно по TV7. Продължайте да ни пращате интересни въпроси на страниците на във Facebook. А за записване, записвайте се на next.tv7.bg. Сега останете с картицата, където ви очаква нещо уникално. Матч между отборите на Вини Джонс и Илиан Киряков. Бъдете здрави и приятна вечер!